Диана. Това е пък гъби с ориз. Освен, че има плънка, аз правих и гъби с ориз. И понеже знам, че нашите приятели винаги много харесват всичко, което правя, затова... Сега ще снимам. Така? Танче, вие вероятно живеете, ние едва дали ще се хапнем, защото до 3 часа бяхме на маса. Но аз ще ти сложа сега от всичко. Да си кажа приказката. Да, за щъркелите. Стъркащата. Чакай малко. Чакай ти докато... Ама аз сервирам и казвам. Добре. Ти... Добре. Чакай да я отрежа сега от тази хубава. Това е така. Освен това... А защо казваш не? Като ти каза мама Варя да даде риба за децата да им приготвиш. Добре, ще Няма ли да ядат? не са много по рибата. Не, защото мога да ти дам едно парче замразено Да. и ти си го направиш когато искаш. Добре. Ние имаме още 2. Ама Добре, и тогава не се сетих просто. Добре, ще взема. Много съжалявам. Да, че така не съм се сетила. Добре. Мисля, че шарана е хубав. Искаш ли да ти сложи и от тази риба? От тази. Големи кости и давам само бялото месце. Те викат да ме ти как ни сервирам. Как? Сервирам, викам културно. Да видят. Сега ще видиш кой ще ти дам. Много ви благодаря, много съм трогнат. Така. Виж то, на шарана виж колко му е това. Ето. Виж, стафитки съм забравила да сложа. Да, орехи. Какво липсваше?